и бързината си, и интелекта си, и способността да се съсредоточава. Подпомага цялостното развитие на детето, не конкретно само в математиката. Виждам огромна промяна. Тя има едно придобито умение за концентрация, за самостоятелност, изключително развива паметта, самата методика, което й помага не само в обучението и в училище, а въобще във всички направления. Развива гъвкавото мислене, въобще развива мисленето на децата като цяло. Интелектуално страшно много ги развива, развива бързината им, развива съсредоточаването им и ползите за мен са страшно големи, защото това помага и в училище. Без да се изморяват с една лекота, те придобиват различни математически умения, които им помагат не само в калкулационното смятане, но и в последствие в конвенционалната математика.